Детските градини не работят, с изключение на заведенията, открити само за деца на медици от първа линия. С част от персонала на една такава детска градина в София ще говорим сега. Мои събеседници са Теменушка Димитрова, директор на 124-та детска градина Барборино, и Ирина Колева, която е учител в 124-та детска градина. Здравейте! Здравейте! Как сте? Първо виждам, че спазвате противоепидемичните мерки. Двете сте с маски. Да, така е. Мерките са за всички. Колко човека персонал в момента работят в 124-та детска градина? 30 души е персонала на детската градина. Колко 6 групи имаме. Имате 6 групи от дечица на медици? Не. Цялата детска градина е с 6 групи. А в момента колко работят? В момента 4 екипа са в готовност, а дечицата са позиционирани в 2 групи. Добре. Имаме общо 17 деца днес. Има ли някакво логично обяснение какво е то? Защо точно вашата детска градина е една от двете, които поеха грижата за децата на медици, санитари и друг вид персонал, които се борят с коронавирус на първа линия? Идеята е на дирекция образование към Столична община и аз съм абсолютно сигурна, че няма детска градина, която да откаже да работи. И все пак има ли причина точно към вашата да е предложението? Нещо свързано с локацията или с персонала, не знам. На какъв принцип е направен подбора, дали сте наясно? Не съм наясно. Нямам представа. Предполагам, че е заради локацията до близките болници. Кои са болниците? Да. Военно-медицинска академия, Александровска, Пирогов. Добре. Сега, какъв е интересът от страна на родителите и семействата? Колко деца към момента посещават детската градина? Към момента са 17 дечица. В 2 групи са разделени. Работиме с разновъзрастови групи. Всяка група има 2 учителки, 1 помощник възпитател, да. Имаме и помощник на учителя и 3 медицински сестри. Сега към госпожа Колева, ако се сетите, на колко години е най-малкото детенце и на колко години е най-голямото? От колко до колко? Най-малкото е на 2 годинки, най-голямото на 6. Тоест имате си от цялата палитра. Възрастова да, има всички възрасти. Точно така. Подобни разнородни групи, точно това се замислих, много рядко се прилагат при нас. Обикновено трябва да има някакви екстремни условия. Как съчетавате грижата и заниманията на тези дечица, които особено в тази възраст много бързо се променят и са много различни като потребности и умения едно от друго? По принцип в нашата детска градина има такава група разновъзрастова, така че ние имаме опит в работата с групи от деца от различни възрасти. Какво е специфичното? Какво е по-различна работата с такъв тип група, отколкото стандартните, където всички са си набори? Такъв тип група дава възможност за работа с абсолютно всички материали. И децата, когато са по-малки, работят с материал за по-големите деца, успяват още по-бързо да научат нови неща, които ги очакват за в бъдеще. И постепенно се натрупват знанията. А какви са плюсовете за по-големите деца? Плюсът е, че те успяват по този начин пък да се грижат за по-малки. Да знаят колко е важно да бъдеш по-голям, да има по-малко детенце за теб, да можеш да му помогнеш. И се учат на отговорности и на това да се грижат за другите. И това им доставя удоволствие. Усеща ли се в групите във взаимоотношенията между децата и във взаимоотношенията на децата към учителите напрежение? Или всичко е спокойно и децата остават встрани от извънредната обстановка, в която всички сме поставени? Каква е вашата преценка? Няма напрежение, всичко е спокойно, нормален работен ден. Децата се чувстват прекрасно, те са много по-адаптивни. Да. И родителите също са спокойни, така че няма никакъв
повод за притеснение или за напрежение. Какво знаят децата за работата на техните родители и изобщо това една от темите на разговор ли е в детската градина? Става ли често въпрос? Разпитват ли ви? Сядате ли да си говорите къде са мама и тате? Какво работят? Какво се случва с коронавируса? Или това са теми, които не занимават най-малките? Това са теми за нас, големите. Децата, говорим за професиите, но с тези дечица, те са при нас от понеделник, още не сме говорили за професиите. Темата COVID-19 не е така на дневен ред при тях. Те идват при нас, ние сме щастливи, защото те идват с усмивка, родителите ни имат доверие и основната цел е да научат всеки ден нещо ново и нещо различно. Кажете ми тогава... За COVID-19 да? Не говориме. Добре, въпреки че носите маски, аз се изненадвам, че децата не ви задават въпроси. Може би от кратко време сте заедно. Не изпитват ли децата все пак някакъв стрес от промяната на обстановката? Те са в нова детска градина с нови учителки. Не, няма стрес. Няма стрес, защото колегите се стараят всеки един режимен момент да правят нещо ново и нещо различно. И децата нямат време да ни питат защо сме с маски или защо сме с калцуни. Така че не са на дневен ред тези теми. Госпожо Колева, какви са заниманията в групите? Ами, заниманията са съобразени с това да играят децата, да се забавляват, правят коледни играчки, неща свързани сега с сезона, с наближаването на Коледа. Пускат се песнички, слушат зимни песни. Ще има ли дядо Коледа във вашата детска градина? В момента правим проучване. Имаме идеи с колегите как да направим един вълшебен и незабравим ден преди предстоящите празници. Но първо желанието на родителите и след това дали ще ни разрешат, защото тези мероприятия и допускането на външни лица в детската градина... Все още са под въпрос. А писма до дядо Коледа пишете ли или още не смеете да поемете такъв ангажимент към децата? Ами, днес и вчера сме на вълна украса. Така. Писмото може би началото на другата седмица, за да може да го изпратим и да има време дядо Коледа да го получи. Добре, ще ви питам тогава какво искат за Коледа малчуганите. Кажете ми сега какви са мерките за сигурност в детската градина, които ограничават разпространението на COVID-19? Мерките се спазват абсолютно. Всички 4 пъти на ден дезинфекция, външни лица не се допускат. При влизане сутрин в детската градина и деца и персонал първо се дезинфекцират обувките в специални вани с дезинфектант, измерва се температурата, дезинфектират се ръцете и тогава се влиза. Всичко това се случва на входа. Във всяка една група също има машини за дезинфектант, които са ръчни, на входа е с сенсор. Как ще процедирате, ако някое дете се окаже с положителен резултат за коронавирус? Имате ли вече план за действие? Или някой имаме от персонал? Имаме изолационен блок и когато детенце сигнализира на учителката, че не се чувства добре, учителката вика медицинската сестра, сестрата съответно сигнализира на родителите и те идват и си го взимат. През това време то седи в този изолационен блок, който е към медицинския кабинет. Добре. Пожелавам ви здрави деца и за Коледа да имате възможност да си направите един много хубав празник. Бъдете здрави! И вие всичко добро, здрави, повече усмивки и позитивни емоции на вас и на целия екип. Много ви благодаря. Благодаря. Уважаеми зрители, останете с нас. След рекламите продължаваме.